Дай, мам, дай да си. Дайте! Абе, дружба. Как е, пич? Чакай, бе! Аз нямам нищо, бе! Ей, са блъсне фрейс, ей! Хора! Това кипър! Убедете го! Целия! Андре, що ме пръскате? Аз не те пръскам, брат. Що ме пръскате, бе? Аз какво съм те Що пръскал, ме бе? пръскате, бе? Чакай! Извинявай, мокри си може. В газа. Вижте колко цигани, вижте колко са малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Казвам ви. Къде е хлапана му? Пламени! Каква та, бе? Я. Язди по свинята. Боля да спам преч, бе. Чумка. Не ги бийте, бе. Ти той, бе. Не го наде да скачаш ми. Бразаки! Ще убия, бе. Не, ще се убия, бе. Давай, това не е за Няма нищо, той ще цъкне, давай. Добре, изпъвия горе, бе. Главата й, айде. Не, тук не, бе. Айде. Чакай, Айде, давай. Айде, готово. Толкова вече е кръстено. Вече е кръстено. Амин. Господ да те благослови. Амин. Вече е кръстено. Айде, суди. Айде, вижте. Един път е била намокрена, сега втори път. Как си, госпожо? Тя се пребочи. Бегай, че се пребочи. Айде, остите, ако можеш поем. Тя се измори. Заболява скоро. Мани ми трябва вода хвата. Вода, чиди да се една. Мани! Мале, Владко, това няма. Това няма изтекване, Владко, сега ще има ядо. Заяди, чантая! Къде си, бе? Преоблича. Тази да ме обавя, бе, Как си, Свето? Преобличаш ли? Айде, Свето, дай стекне, давай ги, давай! Дръж го, бе! Не! Давай! Давай, бързо, ма!
Мале, Свети Бог ще те прибие, заклевам ти! Давай, Цвето, и двамата, давай. Мале, Бог ще те прибие, заклевам ти! Мама, гледа пръстиш главно на него, не ме. Така ще направиш ръката. Дай си чупиш ръката, паля. Как е, Владо? What a wink. Help me! Не викай, още път, не викай! Please! Айде, ма! Please help me! Свети Бог ще те убие, заклевам се! Давай, давай, не бой се. Убивам те, заклевам се! Давай. Убил те! Заключи се бързо, виж. На вратата има ключова. Айде. Айде, Владо. Жив и здрав да си, брат. Тя се заключи. Ами, Владо, вие богати. Сега няма да стигна докато не излезеш. Това чупен. Добре. Не, няма да излезем докато не излезем. Айде, Не ме интересува. Айде, чао, Свети.